И здравейте, хора! Това е трети епизод от село Знака. И аз съм Amazon Gaming и днеска ще играем трети епизод, както казах. И тъкмо, като влязох в сървъра, ма спална точно на този дърта, където имаше дърво, което аз съм го изкопал. И ще свързвам, няма да свързвам, ще си направя къщичката до край. Пък ние довършихме ние довършихме свързването, но трябва да сложим там някакви неща и да, трябва да сложим, да стане по-хубаво. Може да съединим и с тази къща. Ето тази. И ако искате, пишете в коментарите дали вие искате аз да отида на някакъв остров и там да се скрия богатствата. Ако искате, напишете в коментарите. Да. И да. Ако искате, пишете. Ако не искате, пишете. Не е готово. Значи тук аз трябва да имам айрон. Пък тук съединението ще бъде с стъкла. Добре, пък тя слаба ще оставим. Те всички имаме тук. Много храна имам обаче. Трябва да я има. Ще трябва да направим... Не, трябва да съберем малко пясък и да го опечем. Защото в този епизод ще свързваме. Аз не съм ли взел, Предния епизод май взех. Не. Значи не съм. Нямам. Опа. Да, тук съм копал. Не, ето и за дърта. Тук ми трябваше. Тук много дърт ми трябваше. Пък и нещо друго, какво да правим в този епизод? Да търсим айрон, да си направим айрон. Хора, защо първият епизод не го направих по-дълъг? Тогава аз да имам айрон броня и айрон инструменти за първия епизод, ама аз не се сетих. За съжаление, аз не се сетих. Да, не се сетих. И храната. Въпреки че моя кон трябва да му сложим седло. Трябва да му сложим не седло, а такова. Ето тук. Аз мога да го... Така. Трябва да го приберем в някой къща да го направим. Но къде? Все едно, че така стои къщата, ама много яко е да е залепена. Все едно, че е залепена. Няма никой жито. Аз имам доста храна, ще убивам животни, не мога да разбера. Имам 4 айрон и бутушки имам. Поне имам бутушки някаква броня. Начинам да копам. Да се лови риба ли? Аз имам ли торче? Нямам.
5 минути минаха. Много бързо. На някои минаха 3. На www.bandicam само 10 минути снимаш. Да. Ако ще да правя... да пика. Се опекло. Дърво за 3. Ако... да спитате аз къща сега и съм готов за щупването. Трябва да го преместим. Пък на двора и той него ще го щупим, няма да има двор. Защото може да има подземен етаж, който там ще има легла, енчантинг. Ще бъде готин този сървър. Там има един камък. Къде да сложим тези неща? Човек с едно дърво. Готово. Друга маса за един човек. И... толкова гледам. Изхвърлих меча. Добре, толкова ще бъде. Хора, и сега ще се върнем. Съжалявам за прекъсването, не трябва да кажа нещо на приятел. Само да нещо. Секундичка да видя нещо. Да бе, имам. Що да? Сигурно се опек. Така. Отивам да копам. Да. Отивам да копам. Така хора, докато се вървях, видях толкова много, че направо изкрещях. Не съм. Левел. Бързо да го направя. Иначе трябва да станат 30 за всякакви инструменти да са за 30 левел. Айрон. Вау! Доста. Два реда айрон. 2. Ако има и 3, направо са гръмвам. Не, няма 3. За жалост. Но имаме много. Още. Значи вече знам къде сме и ще идвам винаги. Тази мина. Просто кой за друг път. Да го запълним. Така да се направим... направим торчове. Какво свърши? Имам стак 11 торча. What? Обеща ли? Ах, че малко копеленце. Какво има? О, айра. Така, хванахме го. Тук може да забогатеем. Да бе, хора. Много богати с айран стана. Нямахме 5 айран, пък сега имаме
15. Не, 19 плюс 4 опечени. И още. То не свършва, бе. Айрана трябва да се вземе. Той е важен. В Майнкрафта той е важен. Колът не ми трябва. Айрана ми трябва. То с айрана няма да спре, хора. Няма да спре. Хора, мисля, че това ще бъде за този епизод. Надявам се айрана да ви хареса. Така, да копаме. И надявам се да ви е харесал клипа. Ако това вече е моя скин, вече няма да си го сменям. Това е моя геймърски скин. Дърво. Който няма ръце. И ако искате още такова видео в този свят, ако искате ще го кажа Сида, пишете знака на английски, както го чувате. И да, това беше. За сега... Какво беше? Да, чао!